прескочила всички континенти като ногтите на сокол. Само тук, в Арморика, шепа несломи мигали продължават да се присмиват в лицето на императорския орел. Скъпата им гора ще отстъпи пред славни сгради, обкръжени от римската цивилизация. Ще се наложи или да се приспособят, или да изчезнат. Как ще наречеш славния си град? Имението на боговете. Най-добре трябва да поговорим. В момента има среща. Остави съобщение. Какво да правим, Панорамикс? Идва цивилизацията. Ще изсечем гората им. Имам идея, но знам, че няма да искате. Ай, защо не дръпнем един пердах на римляните? Това беше и моята идея. Има ли за всички деца мои? Не. Граждани, начин да се отървем от гражданите, без да ги бием. Сега ви разбрах. Относно кое? Разбрах ви по принцип. Колко струва? Една сестерция. Специална цена 40 сестерци. Купувам го. Превърнахте се в банда алчни идиоти. Лъжа. Бяхме си идиоти много преди римляните. Галите искат да живеят като римляните. Планът му се развива много по-добре от очакваното. Едно село трябва да се заличи. Затънали сте до гуша до Ларингса. Тук. Мъкни Ларингс. Ти не ще преминеш. Разкарай се, брадатко! Трябва да се види и от добрата страна. Мотивацията е непокътната. Това е прекрасно. Това вече е друга работа.